заспива и когато умират. Дами и господа, за мен е огромно удоволствие, че в следващите минути ще разговарям с Орлин Горанов. Добре, Ошил. Добре, заварил. Честит празник. Много ми е драго да съм при теб. Честит празник. Честит празник. Надеждата и любовта. И на майки. София. Е, без нея за къде? без нея за къде? В какво ли загуби вяра през живота си? Какво, в какво? В какво, да. Ами, във всичко, което съм вярвал, продължавам да вярвам. Защото изгубиш ли вярата си, изпадаш в безпътица. Животът ти се обезмисля. А какво научи за любовта? Любовта е това състояние на човешкия дух, в което можеш да правиш чудеса. Любовта е многолика. И ако успееш по някакъв начин да се докоснеш до онази любов, до висшата любов, да обичаш и да създаваш, да бъдеш креативен и да правиш хората около теб щастливи, няма нищо по-хубаво от това. За втори път чета тази книга, защото когато излезе, ти дойде да я представим, но си припомних. Си я припомних през седмицата. Виждам израженията на Валя и на Жаки, твоята дъщеря, като дете. Те винаги изглеждат много щастливи покрай теб. Осъзнавал ли си го тогава? Не съм си задавал това въпрос, но мога да бъда само щастлив от това факт. Да. Това е повод за гордост. Кое е последното нещо, което чу, видя или прочете и те накара да се почувстваш добре? Всеки ден се опитвам да чета между родовете. Въпреки, че в последно време изобилства негативната информация. Като започнем от локдауна преди 2-3 години. Този момент, в който не можахме даже да реагираме. Да си зададем въпроса, добре, а какво ще се случи утре? Почти никой нямаше отговор на този въпрос. Имахме една единствена цел. Да оцелем. Да. И то големия проблем дойде, че изчезна вярата. Нали, днес е вяра, надежда, любов. Изчезна вярата, че утрешния ден ще е по-добър. Дойде една неизвестност. Имало е такива периоди в историята на нашата цивилизация. Ние не сме нищо по-различно от това. И може би това е поредното стъпало или поредният препъни камък, който трябва да прескочим, за да си научим урока, да видим как ще вървим напред. Какво казваше на твоите близки тогава? Аз бях оптимист. Аз и до ден днешен съм непоправим оптимист. И, както има една стара приказка, под за Хасан, това е за мен. Нали, окей, проблема не е само наш. Той беше световен проблем. И по някакъв начин трябваше да видим какво се случва, защо се случва, как бихме могли да се справим с този проблем. И ето, че малко по малко нещата си дойдоха на място и дано сме си взели пулка от тези ситуации. Че трябва да бъдем наистина повече заедно, да имаме повече вяра в това, което правим и разбира се, повече любов. Без любов не може. По отношение на музиката, друго нещо, което ми е много интересно, където и да участваш, каквото и да правиш, през повечето случаи настояваш да се прибереш от дома. Продължава ли тази традиция? Най-краткият път е към къщи. Знаеш, това е стара максима на всички, които са на пътя. Така че винаги предпочитам да се прибера в къщи при близките ми, за да презаредя, да съм готов за следващия ден, а и общо взето знаеш, че вечер или нощем движението е доста по-рехаво, доста по-спокойно се предвижда човек. А и след работа ние сме заредени с страшно много адреналин и няма как да си легна веднага в хотел и да заспа. Решаваш да го оползотвори за нещо? Така че решавам да го оползотвора в тая посока да си бъда с близките. Винаги ли е било така? Защото ти имаш един доста дълъг период в Германия, когато се случват големите промени в Европа и в света. Дори излизаш след толкова дълга подготовка, над 40 дни, ти излизаш на сцената с бъбречна криза. Да. Какви неща са ти се случвали? Как го направи това? Никой не може да го предвиди. Значи, това са неща от нашата кухня. Публиката не е интересува дали си окей, дали си се наспал, дали си в добро настроение и така нататък. Ние
Ние затова сме учили дълго време и практикували, за да можем минутите или часовете, които ще бъдем на сцената, да бъдем максимално полезни, да свършим това наистина, за което сме се готвили дълго време. Така че, да, бяха очудени колегите ми, защото аз сигурно съм приличал на бял чаршаф. И свърших си работата след определен период от време, камъчето, което беше препълнен камък, да, вече чезна, така става. Всичко приключи и живота продължава. С какви спомени с това за теб? Това време в Германия. Духа, вятъра на промяната, оптимизъм. Да, да, точно беше духнал. Точно беше духнал. Отпадна Берлинската стена, заговори се за... Нали, Германия се обедини, заговори се даже за връщане на Берлин отново за столица на Германия. И точно тези три години пред очите ми града се преобрази. За нула време. За нула време, нали? За нула време. Това е защото германците го искаха, наистина го направиха и в момента Берлин е един от, може би, най-красивите градове в Европа. Мислиш ли, че ако атмосферата и отношенията между нас са малко по-различни, ние сме в състояние много бързо да променим средата си? Да излезем от този застой, в който сякаш се намираме. Ами, ако сами не си помогнем, няма кой да ни помогне. Нали? Така е. Айде, стига сме викали на волята, да запретнем ръкави и да си направим нашето кътче, райско. Точно. Каквото е всъщност. Всеки, да, всеки за това, за което отговаря, ако го направи, да, ще стане много по-бързо. Много по-бързо ще стане. Онзи ден имаше честване годишнина на магистрала Хемус. Ставаше дума за над 40 години. Mm-hmm. Ако всеки ден бяхме правили по един метър, отдавна да имаме тази магистрала. Но да захващаме тази тема. Ако аз и ти, екипа, по една копка на ден, пък може да стане и магистрала. Така, всичко е в наши ръце и нашия живот е такъв, какъвто си го направим. Ние единствено бихме могли да сме виновни, в кавички, за това той да бъде хубав. Така че няма какво да чакаме, да се захващаме и да го направим. Как изглежда живота ти в момента? С всекидневно предаване, което си е много сериозно с... А, има много информация в него. Ти така е. На ден научаваш хиляди нови неща. Така е. Чак сега разбрах, че нищо не знам. Какво? Извини. Чак сега разбрах, че нищо не знае. Дали? Да, защото така е. Човек се учи докато е жив. А това предаване... Може би бях на точното място в точното време. То се появи точно в COVID-а, когато всичко беше спрял. Поздравяваме колегите от обществената телевизия. Поздравяваме колегите от БНТ. Ние тръгнахме на шега. Даже в началото още казах на екипа, мили хора, окей, ще направим едно пилотно предаване, а ако тръгне, ако има интерес, ще го играем. Без ангажимент. И съм изключително щастлив и горд от това, че много хора ме срещат по улицата и ми се радват и ми благодарят за това, че го има това предаване. Защото точно целта на това предаване е образователна. Да си спомним някои добре забравени неща, да понаучим някои нови неща. Особено за България. А така ли подхождаш и в живот? Защото ти си един от много малкото изпълнители, които стоят с еднаква тежест и на поп-сцената, и на оперната сцена. Сега вече повече на мюзикълната, защото оперната почти затворих тази страница. Да, така съм възпитан да бъда отговорен към всичко, което правя. Но как се справя с големите очаквания? О, това ми е най-малкият проблем. Не мислиш за тях? Не, аз никога не тръгвам с голямата кошница. Ако човек се вземе много насериозно, губи. Опиши ми твоята есен. Каква ще бъде? Моята есен ще бъде златна. При всички положения. И ще бъде с много приятели около мен, хора, които в годините сме се доказали, че сме приятели с главно П. И винаги ще има усмивка и поглед към не съвсем от миналото лято. Как си почиваш? Опитвам се да разпускам с, пак казвам, с близките хора. Чета книжки от време на време, разхождам се и си спомням онези години, когато София беше в десятката на най-озеленените столици. Имаше много паркове, много места за разходка. Аз живея близо до Южния парк. Преди живеех близо до Ловния парк.
Карам колело от време на време, но много рядко. Защото сега пък не останаха и велоалеи, където деца се вика човек да може спокойно да се отпусне. Няма, те колите са навсякъде. Да, колите са навсякъде, а и въздуха не е този, който беше. Така че предпочитам да се кача или на Витоша, или да се разхода някъде след природата. И ми е достатъчно. Риболов? Риболов само когато съм в морето. Ах, не бъркай храната, морето. Защо? Защо? Ами, при няколко години с приятели си направихме на разходка в Гърция до Осен с лодка. И през цялото време нищо. Няма, все едно няма риба в морето. И изведнъж? И изведнъж точно ще приставаме в Дора, малко островче там на пристанището. И се хванаха за 5 минути 5 риби. Големи, малки? Еми, риби. Добре. Да, рибки. Да. Хубавки рибки. Та викам, ето, днес Бога на морето е благосклонен. Ще има какво да сложим на масата. Любимата ти българска? Любимата ми българска дума? Обич. Обич. Та е най- старата, хубава българска дума. Живя ти много светъл празник. И аз благодаря ти, че точно днес ме покани. Нека всички, които носят тези божествени имена, вяра, надежда, любов, да бъдат благословени. И разбира се, майка им София и на всички столичани. Честит празник! Благодаря. Дами и господа, с тези думи завършват и 120-те минути тази седмица. В програмата на BTV следват новините с Виктория Петрова и Юхсел Кадриев. А ние ще се видим точно след 7 дни. Благодаря, че бяхте с нас.